в повече от 2/3 от случаите ние имаме изразена диабетна невропатия преди да е поставена диагнозата. Реално, втори тип диабет съществува около 4-5 години преди да се постави диагнозата. Скрито протичащата повишена кръвна захар уврежда организма, най-напред и най-често периферните нервни окончания. Всъщност се изразява в намалена проводимост. Симптоматиката е мравучкане, усещане, че нещо ги гаделичка, че влазат мравки по стъпалата, усещане за будеж, за боцкане, схващане на стъпалата, нощни крампи, то топлото, студено. В най-тежка степен, разбира се, че стомността може да почти напълно да изчезне. Може да усещат нещо подобно на неизпънат чорап, че има гънка. Периферните нервни влакна, нервните окончания са във всички органи, по цялото тяло и в четирите крайника. Но факт е, че диабетна невропатия засяга основно долните крайници, защото това са по-натоварните крайници. Артериалната съдова стена, когато бъде засегната, тя се отпуска, не може да се осъществи тонизиране нормално на артериалната съдова система в изправено положение, пациентът се склонни към колапсни прояви, колабират в право положение, кръвното налягане може да падне, венозната система също се отпуска. Диабетната невропатия е интересна от гледна точка на нейните разновидности и нейната класификация. Сензорна, т.е. такава, която касае чувствителността на нервните окончания, моторна, такава, която касае моториката, движението, двигателната способност, автономната, която засяга промените в вътрешните органи. Сензорната и моторната, тя често пъти е комбинирана, сензомоторната, е локализирана в крайниците, а пък автономната засяга вътрешните органи, сърце, съдове. И всичко това обяснява множествените проблеми при диабетика. Причините за това са много. Влошеният гликемичен контрол води до едно натрупване на не само на глюкоза, но и глюкозосвързани продукти в стената на съдовете, в на нервните окончания, в тяхната обивка и нещо много важно в онези кръвоносни съдови артериални, които изхранват периферните нерви. Тук се включва и оксидативния стрес. Тази промяна води до забавяне на онези импулси до всяка една клетка във всички органи в организма на диабетика, което пък от своя страна води до нарушена функция. Има едно специфично изследване, което е електромиографското изследване, което се изследва преводимостта на периферните нерви. Както в активното лечение, което продължава вече за цял живот от момента, в който е поставена диагнозата, така и в профилактиката на диабета на невропатия, се препоръчва на следните неща. Първо, идеален контрол на кръвната захар. Задължително. Нормален липиден профил, нормални липидни показатели. Това е общия холестерол, триглицеридите, добрия холестерол, HDL холестерол и LDL холестерол, лошия холестерол, нормален контрол на артериалното налягане, нормална въглешна функция и задължително телесното тегло. Алфа-липомакс е един подходящ препарат за лечение на диабетна невропатия. Той съдържа алфа-липоева киселина, което е едно уникално средство, една уникална молекула в терапията на диабетна невропатия. Тя се произвежда и в човешки организъм. Тиоктовата киселина при захарен диабет е в дефицит. Така че се налага да се дава като допълнително средство в лечението, даже в профилактиката на диабетна невропатия. Алфа-липоевата киселина се дава около 600 мг дневно, препоръчителна доза. Тя действа и като мощен антиоксидант, подобрява проводимостта на периферните нерви окончания, действа и като профилактика, не само като лечение на диабетна невропатия. В алфа-липомакса тя е 300 мг в капсула, така че препоръчително се взима два пъти на ден. Алфа-липомакса е един оригинален продукт, хубав медикамент за терапия на диабетна невропатия и за това, че освен алфа-липоева киселина, той съдържа още трите витамини от групата B, които са важни за нормалната функция на нервната система. Това са B1, B6 и B12. И освен това има и фолиева киселина. Също изключително важно за възстановяване, за подобряване на функцията на нервната система. Така че тази комбинация алфа-липомакс е един много удачен медикамент, който ние даваме за и препоръчваме за лечение, продължително лечение на диабетна невропатия.